Здравейте, приятели! Има много хора в света, които просто като ви погледнат, вас ви хваща страх. Но защо това е така? Какво кара вас да ви е страх от тези хора? Или пък по-точно, може би тези хора ги е страх от вас, или пък обратното, кой знае. Има наистина много опасни, много страшни, но и много интересни личности в нашия свят, приятели. Какви са те? Откъде са? Къде живеят? На колко години са? За всичко това ще разберете днес в това видео, приятели. Видеоклипът, както винаги, съм сигурен, че много ще ви хареса. И, приятели, искам да споделя нещо много важно и много ценно с вас. Забелязах от моите анализи в YouTube, че масово хората, които гледат моите видеа до края, накрая забравят да поставят лайк, коментар или да споделят видеоклипа в социалните мрежи. Предполагам, че знаете, вашата подкрепа, вашият лайк, вашият коментар и вашето споделяне в социалните мрежи помага както на мен, така и на този видеоклип да се разпространява все повече и повече в платформата. Което какво означава, приятели? Още много по-интересни видеа от мен в бъдеще за вас и още много по-качествен контент, приятели. Също искам да споделя за моята Viber група. Тук споделям всеки ден много интересни факти, много интересни статии, които едва ли сте ги знаели. Плюс това научавате първи за моите нови YouTube видеа. И, приятели, нека да спрем до тук и да започнем видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели. Както знаете, понякога гледате човек и разбирате, че е по-добре да не се забърквате с него, просто защото той е страшен и изглежда толкова впечатляващо. По-добре е да стоите надалеч от такива хора и да им се възхищавате отдалеч. В днешното видео съм събрал точно такива герои за вас. Гига Огур. Този човек нарича себе си нинджа и не случайно. Гига Огур се занимава с спорт от дете. Неговите родители са го изпратили на таеквондо още на 4 години. Тъй като Гига никога не се е правил почивки, той не се е ограничил до един вид спорт. На 10 годишна възраст той е започнал таеквондо, след това е преминал към карате, но той отново не се е спрял до тук и е добавил акробатика към своите тренировки, след това и паркур. И трябва да се каже, че това е много забележимо от всяко негово движение. Силата му е хипнотизираща и физическата му форма е просто невероятна, въпреки че е имал хейтери, които твърдят, че в истинска битка всички тези акробатични елементи ще бъдат абсолютно безполезни и като цяло всички тези действия са просто за пред камерата. Но вижте как Огур изпълнява цяла поредица за няколко секунди. Малко вероятно е някой да устои на подобно умение. Ши Ян Мин. Топ класация без борбен монах не става, нали така? Ши Ян Мин е седмото дете от общо 9 и на 5 годишна възраст е влязъл в шоуто на Ленинския манастир, където е станал един от най-младите монаци там. Той е научил кунг-фу и е придобил нови знания, тъй като младият монах е спечелил много шампиони по бойни изкуства. Той е бил част от поканената делегация на Американската кунг-фу асоциация през 1992 година в САЩ. Той искал да се върне в Китай, след като завърши своето представление, но той тайно е напуснал хотела посред нощ, тъй като той не е можел да говори английски език и общувал с жестове с таксиметровия шофьор. Но шофьорът го е изоставил по средата на улицата и се е обадил на полицията. Той е показал паспорта си и няколко изрезки от вестници със своя образ. Така че полицията е помолила шофьора да го закара до най-близкия китайски ресторант, за да намери някой, който може да го придружи. Тъй като персоналът на ресторанта също е говорил на различни диалекти, монахът е трябвало да се пише на лист хартия, тъй като едни и същи знаци и ударения са се използвали и в двата диалекта. Скоро след това той се е преместил в Нью Йорк, където е решил да разпространи шаолинското кунг-фу и е успял в това. От 1992 година той преподава това бойно изкуство на стотици ученици, включително известни личности. Благодарение на невероятните способности, Ши Ян Мин многократно се появява в медиите, по телевизията и печатните издания, включително National Geographic. Дори се появява и в игрални филми. Казват, че сред уменията на майстора има дори способност да ближе на жени лопати. А защо го прави? Ето на това все още нямаме отговор. Мина Ракхаван.
Това е традиционно индийско бойно изкуство, наречено каларапиято. Бойното изкуство се счита за най-древното от всички съществуващи бойни изкуства. Според различни източници, каларапиято е на възраст от 1300 до 2300 години. Тренировките се провеждат в тренировъчни зали, които също са храмове с олтари, и самите воини използват напълно немислими двуметрови пръчки, мечове, щитове, брадви и копия. Има дори специални гъвкави мечове, които се използват срещу реални противници. Владението на такива оръжия е признак за истинския майстор. Общо взето, това е много сериозно и много странно бойно изкуство. Както момчета, така и момичета имат право да учат. Въпреки че след 20 години последните обикновено спират да тренират, но не е мина Ракхаван. Тя е най-възрастният каларапиято боец, защото вече е на 76 години. Повечето жени и мъже на тази възраст предпочитат да си стоят вкъщи, но това е удивително и възрастната дама явно няма да спре да тренира в близко бъдеще. В крайна сметка тя е започнала бойното изкуство на 7, така че защо да спре и на 70? Освен това тя ръководи академия и върши страхотна работа, за да не остави древното изкуство да бъде забравено. Сред нейните студенти има не само местни, но и чужденци. Между другото, студентите я наричат баба и от обич към нея тя не начислява такси за обучение, а просто споделя знанията си. Едва след дипломирането си, бивши студенти правят дарение на центъра, което позволява борбената баба да продължи да учи каларапиято всички, които имат желание. Вито Пирбазари. Стоманени мускули, висок 196 см, черна брада, строг поглед, гъсти вежди и като цяло доста плашещ на външен вид. Това е немският фитнес блогър Вито Пирбазари. Спокойно може да се нарече истинска планина от мускули и не е изненадващо, защото все още е културист. И той е също и актьор и колкото и да е странно, е много забавен. Предполагам, че е трудно да повярвате в това, нали така, приятели? Особено ако погледнете кадрите от сериала му в Netflix Dogs of Berlin. И той също обича да вдъхновява феновете си. Например, той демонстрира как е успял да достигне до такива огромни размери. И знаете ли, съдейки по броя на последователите му в социалните мрежи, които почти надхвърлят 100 000, той има достатъчно много поклонници. Приятели, минахме малко над половината от този видеоклип. Ако все още не сте го харесали, не сте го коментирали и не сте го споделили в социалните мрежи, бих се радвал да го направите, тъй като ви очакват още много интересни видеа. Минди Кели. Какво си представяте, когато чуете професионална нинджа? Вероятно някакъв строг тип, който никога не си показва лицето и тича по покривите с нунчаки. Стереотипи. Запознайте се, това е Минди Кели и тя е световен шампион по бойни изкуства. Минди е започнала да тренира от 4 годишна възраст и от тогава тя е спечелила повече от дозина титли и това не е изненадващо, тъй като тя вярва, че нищо не е невъзможно и няма правилен или грешен начин на живот. Основното е да се продължи напред и човек никога не се отказва. Тя винаги е искала да бъде актриса и да участва в екшън филми. Вдъхновена от Брус Ли и Силвестър Сталон, през 2005 година тя се премества в Холивуд. От тогава тя е хореографирала бойни сцени и е координирала каскадьорски музикални видеоклипове за артисти като Лейди Гага, Скрелекс, Металика и други. Едва ли сте я виждали, тъй като много рядко се появява на големите екрани, но за сметка на това тя помага на другите да изглеждат готино и уверено да вървят към своите цели, а също така ги вдъхновява много. Ин Гун Ю. Какво се случва, когато комбинирате бойно изкуство с таеквондо и се импровизира движението заедно с гимнастиката? Шеметното бойно изкуство, което прилича на всичко едновременно и в същото време не прилича на нищо друго на света. Ин Гун Ю е започнал да се развива през 90-те години на миналият век. Неговите умения изискват невероятна същност и точност. Той е един от най-добрите представители на тази невероятна школа. Той е известен още като Кикган. Той е започнал да практикува бойни изкуства в продължение на 5 години. Бойното изкуство е израснало заедно с младият спортист, но един ден той осъзнал, че иска нещо ново, нещо различно, но в същото време да е базирано на спорта. Неговите способности са просто невероятни, но най-важното, той е успял да се справи с замайването по време на скоковете. Джей Ди Андерсон.
Обикновено Стронгмен сам по себе си е впечатляващ и въпросът не е само в това. Този човек може да разгъва тигани с голи ръце. Както разбирате, Андерсън е истински силен човек. Всяко препятствие по пътя го мотивира още повече. Както той казва, това налива само масло в огъня. Той е 6-кратен носител на титлата Леден човек, тъй като той разбива дебели ледени блокове с тялото си. Буквално като овен, без никакви или допълнителни инструменти. Само маса, сила и ярост към леда. Лукас Новотни. Ако ви се струва, че способностите на Робин Худ или неговите стрели са до някъде преувеличени, тогава просто не сте чували нищо за Лукас. Той е роден и израснал в бивша Чехословакия, където е учил за стъклен скулптор. След като Лукас е емигрирал в САЩ на 21 годишна възраст, той дълги години е работил по своята професия, но след това е решил да преследва своята истинска страст. През 1998 година Лукас основава компанията Салуки Бол и от тогава е най-добрият майстор. Смята се, че той прави най-добрите лъкове в света. Разбира се, че говорим за традиционните им видове. Стрелбата с лък като олимпийски спорт в момента е развита във всички страни по света, но също така и традиционната версия е собственост на Лукас Новотни. Той не само ги създава, но и успешен инструктор и той самият демонстрира невероятни умения за стрелба. Многократните победи в международни състезания потвърждават това, но дори без никакви медали, просто трябва да видите как Лукас борави с лъка, за да разберете колко е силен. Той може да порази целта, яздейки кон на висока скорост. Има цял списък с постижения и умения на майстора и те могат да бъдат намерени в неговият уебсайт. Дължината на списъка е просто невероятен. Даниела Ди Анджела. На тези кадри Даниела е само на 16 години, но стреля така, че дори професионалните снайперисти могат да я завидят. Момичето е еднакво добро в боравенето с различни видове оръжия, от пушка до пистолет. Струва се да се каже, че професионалните жени стрелци не са толкова много и много малко от тях са млади. Даниела е уникална по свой собствен начин. В началото това е било хоби за Даниела, но след известно време тя участвала в състезания, след което това се е превърнало в спорт за нея. Сега тя се занимава сериозно с стрелбите. Тя един ден може да получи стипендия в колежа, в който учи, а след това да преследва своята кариера. Колко хора от вас знаеха за тези хора и колко не? Видеоклипа хареса ли ви, приятели? Предполагам, че да, но ако не, бих искал да чуя и да видя вашите коментари. Интересно ми е точно коя част не ви е допаднала и коя част всъщност ви е допаднала. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие и обратна връзка. Благодаря ви за отделеното време, приятели. Благодаря ви, че бяхте с мен до края. Искам да споделя с вас за моята Viber група. Предполагам, че знаете какво качвам в нея. В началото на видеоклипа вече споделих. Също, приятели, ако смятате, че видеоклипът ви е бил интересен, образователен и забавен, бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас за тези два предходни видеоклипа. Много са интересни, приятели. Натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!